Продължувам по дневния ред, точка подреден брой 8. Предлог решение за даване собственост на отлуката за утвърдване на цените на услугите, ще ги върши явното комунално предприятие Боша от ДМК. Сбор давам директор на Боша. Кой е директор? Добър ден на сите. Овака, тук около предлог одлука за утвърдуване на цените на услугите, които ще върши ЯКП Бошава от ДМК. Има предлог да дойдем до изменя на някои от цените и за уведуване на някои нови ставки. Така да около наместокът за користене на вода от градският водовод за физически и за правни лица, това не останала сега, за сега останала цената иста, значи водата все още няма никакви измени, така да нямаме информация все още ни от регулаторна комисия, дали че имаме поскъпуване, дали че нямаме. Така да сега за сега около водата, около цената за водата за правни и за физически лица останала все още исто. Тук при разгледуване на останатите цени, най-голям дел от цените, които трябва да се извърши измена, корекция или да се донесат като нови ставки, произлегува во отделението за водовод и канализация. Така да за това со ръководителът на водовод и канализация и той е днеска присутен на седмицата, заради това, що на нивна инициатива и заедно сработени, може по-детално да ви ги обясни работи, кои шо се во член 4 за надоместок за други услуги, кои ги върши ЯКП Бошава ДМК. Добър ден, правилниците. Около цените со услугите на водните услуги во јавното предприятие ДМК поради покачување на цените на горивата, на платите, КТЗ, премата, алатите и другите рекоматериали, да ги користиме во се за одржување на водоводот се донесени некои минимални покачувања, и се донесени нови такси и имаме воведено некои нови работи кои досега ги немавме, а треба да ги имаме во ценовникот поради што граѓаните ги барат некои услуги. Пред вас се сите цени на услугите. Ако има нещо да се праша, можем по-детално да обидим. Ако има прашање. Иван? Само вака, значи стана разбор тук за тарифите ли? Ние го разгледахме на комисията за финанси по-детално. Реално стана разбор за покачување само на згрмување на отпад, така, на събирање вложување на отпад. Добро, тоа е во... Да, исто така стана разбор тук за овие услуги. За овие услуги реално колко вие имате утекот на годината приходи от овие услуги? Од овие водовод, моментално, приходи од годината, дали има околу 300.000 дена. Преко сил. Значи, такси, овие цени што се, тука не влегува во месечен трошок. Значи, ако е такса за приклучок, церасипал, водомер, имало дефект, значи, овие цени не влегуваат секој месец. Значи, тоа по потреба, може и да не се разпени. Тоа може да кажа, да. Само за това, че има сега. Добро, моделът на водовод ја. Таксите скоро всички се покажени. Да, сите такси по 20 години немаме такса за приклучок. Конкретно, вие што се услуги наведени от тарифите. Дали някой друг бар разбор?
Главни директор, след като вие имате представено за покачуване на Джуберталията. Така? Какво? За покачуване инициативата за Джуберталията. Да. До това не стигнаме още за областния прави отдел. Да. Много само се скривае на регулиране. То интересира последните много, аз не го гледам това където ще се обира смет, по улицата воде. Значи ми интересира как мен улицата има там трак, смет. Това не това да го изгощи имаше дека трябва на ремонт. Не гледам дека сега функционира. За колкото нещо не е вален, нещо е на ремонт, що е проблем. Едното камионче. Не знам аз кой камион. Имаме два камиона, отношение от сила функция, а едното момент има някакъв мал дефект. Трактор го пущаме само за припомощ, заради това, що сега в момента имаме доста каваст подпът, що се собираш, от него собираме за джубретарката внатре, за да не дойде до пресуване на гранки и на такви работи. Значи не го пущаме на начин да го защитиме камиона, за да не дойде да направим щета на камиона. Така да той вид на отпад го собираме обавезно с трактор. Например, който ще дойде сега кръш, шут, поеме, то не оставаме у камиона. Затова, ако се пуща трактор, се пуща за припомощ, претежно за такви намери. Вака сега. Явното предприятие е явно предприятие, това не го става, че община да ви кажа. Да. Каква ви е с вас работата с община? Добре е с работата с община. Значи функционално, задоволително. Така. Ако се прави нещо по община да ви кажа, годишно проекта са тръгли на улици, нови изградби и така нататък, защото се прави финансова конструкция и община да ви кажа, се прави финансова конструкция, точно привати, изкопи и освен асфалт там от Вишнянската улица, значи някъде се калкулира и инсталация на водоводна инсталационна мрежа и канализационна мрежа. Те работи ги следва от комуналното предприятие. Не би трябвало, не. Зависи, например, ако има потреба, ако се пущат някъде нови краци, нови линии, тие си отдадат комплет. Общината си ги гради. А доколко ние сме известени за това, ако имаме ние потреба да санираме нещо там, толкова ще тие на наш трошок. Иначе ако се пущат някъде цели линии, тие си се на общината. Добре. Не би трябваше да ме интересирате. Дали вие като предприятията направите една анализа, финансова анализа, колко вас би коштало преземането на селските водоводи? Вака, за около преземането на селските водоводи, първо това не е наша идея и нямаме направена никаква предходна анализа. Значи у нас единствено градските водоводи не бяха само с облака на сода доделени. Пред това не. Това сега да не ще направим само една малка компарация. Явно предприятие. Моето явно предприятие е основаща държава там, като Министерство за транспорт и така нататък. Железници са вас от транспорт. Там има два сектора, които се поделят на товари и на пътнически собрики. Главният собрик спара приходи и от това се финансира предприятието. Нито пътническата собрик спара загуби. Той не ремонтира, така сега не светят. За да го има пътническата собрик, държавата субвенционира основач пред Министерството за транспорт и връзки. Отделени линии днес се укинат, защото ако отлича държавата, относно основач. Ако не изплатило на отделена линия, но е укинува линията. Днеска не се обрекат линии за отскока за Кочен, отскока за Кичево, отскока за Прища и така нататък, защото основач преходи, като той не е изплатил, предприятието прави загуби в тази смисъл и тук не дава пари и субвенцира, да става лони линии, които ще все пак малко се доходи. Ако вие имате доход и приход от селските водопади, е горе. Това водоводи от селските водопади е горе. И това правите за загуби от тези работи, ви трябва да се обрекате основателно с общината и тук да работите с позиционирани за по-менеджери на това предприятие. Проблемът да ви направим компарация, ако това би изгледало. Иначе, ако направиш финансова анализа и ти видиш дека тези предприятия правят загуби точно от тие, значи ги се обращаш до основач. И ги си помагаш средствата, толкова ми пада. Заради това аз имам повече трошка, колко за работка и основач трябва да ги покрие тези работи. Вака сега, значи, никой не е рекол, мислям, не е нищо спорно, дека нас ни правят селските водоводи, тия два селски водоводи ще се заменят, дека нас ни правят някой голем трошок. Напротив,
од корешница по природен пат, што во моментот, например, дори имаме некои си мал бенефит од него, заради тоа што таму немаме вишокни издатоци на струја, сега што е во момент. Значи, уопште, никој не спомнал дека тие селски водоводи нас не прават некои вишок на трошок. Не е спомнато, никаде не сме рекли за тоа. Може би има некои по-големи поправки што треба да се средат со тек на време, макар што тие водоводи и двата кои што беа преземени беа во доста солидна состојба. Значи, вие имате период, добри, преземени на селските водоводи. Да, колку, например, колку е, може да кажеме точно равномерено, колку се приходите од населеното место, пропорционално да ги измериме, толку се тие и од селата исто. Значи, никој не спомнал дека на селата ни прават сега вишок проблем. Добро, аз се преферирам на јавно зеленило. Продолжување на јавно зеленило дали општината базови плаќа. Вака прво, јавно зеленило. Все уште нема програма за јавно зеленило. Нема донесена програма за јавно зеленило. Таа програма не е донесена, така да нема ни никаков договор со општината, што би можеле да ни плаќа нас општината на основа на тоа. Таа почнава еднаш како точка, не се заврши таа точка да се усвои програма за јавно зеленило, така да се уште останато јавно зеленило. 2021 програма за јавно зеленило е усвоена, да, там е фактурирано научно, да е сега да не ги мешаме програмата за јавно зеленило и за јавна чистота, да напишуват за јавна чистота. Програмата за јавна чистота е усвоена, на основа на програма за јавна чистота се фактурира. За јавно зеленило. Нема паркови зеленило. Да, паркови зеленило. Нема програма, нема зеленило. Јавното предприятие паркови зеленило Скопје. Сите тие предприятия се бенефитни предприятия. За да функционираат, тие мора некој да ги субвенционира. Затоа што тие имаат само трошок. За да гледаш всеки механизација, да ги поливаш, да ги косиш, да саджаш и така натаму, а при тоа да не добиваш приход никаков, значи тоа некој треба да те финансира. Ако општен да градот Скопје сака да има паркови зеленило таму, значи мора да му препродат средства, за да може паркови зеленило да функционира, да плаќа работници така натаму. Точно. Дали вие оваа година ги одржувате парковите на општина Виден? Да, колку можеме и гледаме да биде тоа скроз со намалени трошкови, мора да ги одржаваме на еден начин. Дали општината ги гласни за тоа? Не, околу тоа немаме ништо. Значи за јавната чистота доставуваме редовно фактури на секои 3 месеци, ако имаме некои средства примено точно до оваа година, али за јавно зеленило не. И сега јавно зеленило не е донесена програма оваа година? Не. Па на кој начин ја одржувате? Како? На кој начин, зашто одржувате ако не е поминута програма? Како на кој начин да ги одржуваме? Па не е поминута програма, да ви ги одржувате. Општината во тој случај не е поминута, защото нема основа за да ви плати. И што треба сега да ги оставиме, например, да ги оставиме предприятието по заедно. И трябва да ги оставим парковите да не ги... Ама ги се менеджира на предприятие, ги видите и општините, ги барате да се помина седмица своя, да ги държувате общи, да ги фактурирате на общите, за да ви плати. Това е нормалната процедура. Но тук неща не са логика. Страшното ми беше. Значи, не би се добро изменеджирани работите и друга работа. Айде да кажем, колко имате наплата от водокорисници? Наплата е некъде около 75 до 80 реалният процент на наплата, а кумулативният това година го имаме некъде приближно 100%. Ако е 75 до 80, по глобал гледано това е супер процент. Да, спорваме сега нека за кумулатив. Мислям за реално спорваме месец за месец. Месец за месец. Да се плата, да може с тези средства да се планират, що си потрошил овој месец, нареден месец да ги изплатиш. Това не е реално. Тук е 75 до 80 зависи от период по годината. Значи 20% не са плачачи. Не плачачи. Има дел не плачачи, защото после се молиме со опомени, со тужби, со договори на рати. Значи, да, са обтужени. Да, са обтужени. Обтужени? Да. Да, имаме поготово сега по-големите фирми, по-големите предприятия. Сите што беа должници на ЙКП Бошава, сите са обтужени. Сите са обтужени. По-големите предприятия са сите обтужени. И нещо да дам.
власт се позанимава, знаеш, с вашата програма, така за да видим защо това е kako и što je. Но да не сакал, во веќе сме на некој начин во некоја рецесија, криза да уопшто земју, значи народот осиромашен така натаму. Економска криза, гледаме си дека економска криза и по ги оптеретиме граѓаните уште со оттоварување, на тој начин не знам дали би бил говорен на такова. Овака, ова сега не е, например, некое големо оттоварување, заради тоа што првите ставки тука што се ставени, тоа се услуги, кои може, но не мора да се користат. Значи, тук имаме ставено доста и нови ставки, кои што до сега идат граѓаните кај нас, ги барат, а ние сме немале тарифни за тоа да може да им удоволиме, да им одговориме. Затоа што јас сум се чудил тука, што ми дојде некој, де може ли ви од комуналната да дојдете мене да ми направите услуга за косење за трева. Ние сме го намале тоа како ставка. Може да ми пушите, немам кој, да ми пушите човек да ми изкопа, да ми пушите човек да ми изхилта. И ред такви работи, што се тука сега во моментот ги внесени во овој тарифник, што утре ние како дополнителен приход би можеле, доколку граѓаните си го побарат тоа, да им го пружиме тоа како услуга. Или некои одредени плюс дополнителни водоинсталаторски работи. Не зборуваме за главната мрежа, но плюс дополнителни водоинсталаторски работи. Така да, значи, единствено овој дел, што би биле опторетени граѓаните, се за делот на џубрарина, што е 60 денари месечно, што според мене не е некоја огромно покачување, кој ќе видиме дека горивото, кај што нас најголем удел во трошокот за џубрење е горивото. Горивото отделно меѓу 80 и 90% варира. Така да, а не постои начин кај што би можеле ние да заштедиме на сето тоа. Не можеме, например, да го пуштиме камион да собира преку еден ден џубри. Се враќаме по контейнерите кај што се преполнети. Ако сме ние должност да ги чистиме еднаш, не ги чистиме по 2 пати, 3 пати, па и 4 пати, поготово централното подрачје. Така да најголемиот издаток тука што е тоа минимално покачување на цената, тоа е многу малку што нас би ни помогнало, а мислам дека граѓаните нема да бидат оштетени со 60 денара плюс. Јас имам неколку прашања. Бидејќи зборувавме на комисијата, со вас сепак зборуваме за покачување. Какво такво е покачување на граѓаните? И вие ни известихте таму дека доколку тоа покачување, не сега колку покажувате така благо кажано, многу малку, ништо нема да се осете, а дека од тоа ви зависат на вас платите. Конкретно дека, значи, целокупното функционирање на фирмата, целокупно функционирање зависи од тоа. Целокупно функционирање, не само платите. Платите се кај нас тие. И у моментот ние работиме единствено што се успева да се соберат пари за плата и сега за струја. Овој дел сега тука немаме, значи, трошковите за струја тука никаде не ги калкулираме, заради тоа што трошковите за струја енормно овие 4 месеци ни отидоа. Значи од 130 до 150 денара струјата што плаќаме порано, сега не е 500.000 за истите киловати што сме ги трошеле у иланскиот период и месеците предходно. Али тука овој дел не се зборува за тоа. Значи, кај нас платите не, али сега ќе дојдеме утре, да не може гориво да ставиме. И сите останати работи не може да ги исплачиме више. Не може да ги исплачиме. И сега ќе ги исплачите со 60 денара на граѓаните, ќе ми покажеме сметките, а и колегите тоа се каже да посочат дека имате многу други начини кои што вие треба да извлечете. Па еден прво не заплатите ги изпълнуваме, немате програма за јавно зеленило. Зошто немате? Тоа не е мала работа. Доколку ви имале мало и сега да ги зборуваме платите. Тоа е ваша вина, не е моја. А друго, кажувате дека овие не се користат, нели може никогаш овие да не ги искористиме, тоа така благо кажано, ама доколку на некој му треба да ги користи, сите се дупло покачени. Како можело да биде, например, такса за приклучок во градски водоводи од 1500 на 3000. Такса за... Добро, од 4000 на 6, сега само ќе изпомнам бројите, од 1500 на 3000. Од 4000 на 6. Стара и нова цена кажувам. Значи, се е дупло покачено и вие викате дека тоа не е ништо. Тоа се 30% работа да рака колку да тече за 100%. Значи, ние пак ќе кажем најлесниот начин ние да си ги покачаме сметките и да си имаме пари. А другите сите начини да ги тргнеме на страна
и ние, сега сакаме явно да го кажеш, че това ще ми го кажат на комисията, дека разговаряте с градоначалника, дека ги имам да кажа да си бавите чая. Така? Не си бавите чая, значи ние сме разговаряли тук. Дека помощ няма от община. Во моментот дека општината не може да ни излезе от susret за допълнително субвенциониране или финансиране. Ама вие немате ние да... Значи, кај сте явно зеленило, първо и първо. Значи, това е основно, това трябваше да биде годишна програма на почетката на 2 години. Добро. А сега сме ноември, вие още не доставите тази. Значи, нашата състава не ви трябва помощ. Пане, вака, значи първо, програмата не я прави комуналното. Програмата я прави общината. Общината си прави програми за ред различни дейности. Програмата може да биде направена и трябва да биде направена от страна на общината, а не значи дека общината таа програма за јавно зеленило да е чак дел на комуналното. Не значи. Може таа програма да работи, да оди и на тендер, може да работи и на някаква друга фирма. Добре, но това се програми, да ви помогне на вас. това се програми, што не мора. И прва основна работа, што не ја изготвуваме ние та. Не ја изготвуваме ние та. Таа изготвува общината. Значи вас общината не сака да ви помогне за явно зеленило. Общината трябва да се изготвя програмата и да одреде цени, сума, колко би можела за това да плаче. Колко и Сега трябва. не трябва, а не ноември няма значи. Значи вие нямате никаква помощ за явно зеленило от общината. Това свършим. Сега друго. Имате ли някои... Пак да прашам. Диви приключат колко открити? Какво? Диви приключат колко открити това година? Оваа година? Да. Оваа година няма откривено диви приключици. Нямате нищо откриване. Оваа година не. Ако това е така, имате ли съзнание? Оваа година, сега, ако мислиш на овие што се, а сега в момента што ги гасиме кучите, тоа се кучите и ще се беше починати луѓе кај што немаме жители унатре, кај што нема моментот собственик, кај што нема собственик во моментот, и кај што тие кучи редно се изгасат заради тоа што претходната година се дешава милион проблеми од тие кучи да пукне вентил, да пукне сад, да пукне црево, водата си тече, така да оваа година пред време ги преземаме тия мерки да ги изключиме се тие кучи. Не мисля за тие. Айде от миналата година, откривате ли ви приключите? Да. Колко? Не знам колко бе. Пред 2 години са. Пред 2 години имаше около 37 лоша. 37 моста. Да. Добре. 3. Я мисля, да. Добре. Дали на тия му напишете някоя казна? Ние не може да пишеме казни за това. Кое да може да Комуналното предприятие не може да пише казни за дивите приключваци, казни си, може да си пише казна да си пише комуналният инспектор. Не може да пишат, комуналното предприятие не може да пише казни за това. Ние нямаме никаква ингеренция и можност на някакъв начин да напишем казни за това. Значи, ако се работите, нали, вие сте ги открили и трябва да го известите комуналният инспектор, дека там има прекъсване. Да. А това не сте го направили. Известно. Известно. А няма реализация. Известно. Ете пари, много пари, защото би можело да влезат и вас, дали се найдете. Пак имате по-големи зафати в делото на водоводът. Партизанска, Раднянска, Първомайска. На кой точно го направите това? На Бошава или на общината? На какви зафати само се мисли? Водоводът можеше оставате на полите. Раднянска беше и Първомайска, не беше имате изкупи, затоплуване. Тия чисто на комунално. На ваш трош? Да, на наш трош. Или на община? На наш трош. На наш трош. От новият Защо? Заради това, що там се постои. Значи, главната мрежа, главната линия е направена. Нова линия е това. Ние единствено си пущаме, нещо по наша инициатива, да се улесниме ни работа, да си пущаме краци, за да може да ги зонираме тия сите работи, мислям, тия улици да ги зонираме, да не дойде ред, когато трябва да се поправа у куча за един обичен вентил, да трябва да гасиме цели линии огромни. Така да това и сме го работеле и допрева правиме нови краци и че правиме. Значи, това е чисто наше допълнително, ще би можели да се улесниме работи и се направят защита. Заради точно не е исто да се изпуща цел систем, да речем на пола демир, да се изпуща тази вода, да се смене един вентил или да се смене само на 10 кучи. Добро, дали вие това ще побарате пари, например, от общината? За това имаме пари и добре точно, кажете, не ще сте го направили. Дали побарате вие помощ от общината?
Утоител. Не, нас не трябва тия пари, заради това, що имаме ние грото от тия срева и елементи, вече ги имаме предходно навъзне. Това нас не беше срамано, да беше 2 години може би. И тогаш не беше финансови проблеми, така ще се. Значи аз се почувам тук, дека ние сакаме само да покачаме сметките за вода, а за работата до общината ни е нула. И аз така заключих, не знам вие и граждани как ще заключите. Така вие нямате буквално никаква помощ от общината, а не сме дали бара. Това е вече друга проблематика. Битно заключвате дека вие помощ от общината нямате. А вие купете нека дали общината е майка на комуналност, така? И сега майка не дава нищо на комуналност. И затова ние си се обучим да си покачваме сметките. Едноставно държава. И аз друг заключвам тук, обаче не можем да донесем. А вие как мислите? Така. Колко корисници има на завода, физически правни не е видно общината? 957 имаме физически лица. И докато чувате по 6 денара, това е 1 евро, значи от прилика около 900 евро месечно. Да. 900 евро месечно, това е около 10 000 годишно. Би било. А колко беше бюджетът на програмата за явно зеленило? 1 600 000. Не знам, около 2 милиона беше. Значи беше над милион и половина. Да. Ние побараме от вас да се преработи и да биде с ревидирани цени. Ама и да е с ревидирани цени, и да е до милион, това го покрива за 2 пъти бюджетът, че вие се барите сега да го надоместите при косметиките на гражданите. Явно зеленило мора да има. Това е друга работа, значи пак сега да се разберем. Според мен е скоро исто. Не, значи за явно зеленило се едни трошковите. Значи за овие, ще ги збориме по 6 дена покачуването, е само ради покачуването на цените на нафтата и пораст на минимални плати. Значи, вземете го есето, дека е 88 денари, 88, пардон, просто сголемена цената на горивото от 5 години. Вземете го да го строите неколко пъти по-скъпено. Значи, това би било едно покачуване, а общината може да помогне за явно зеленило, това е било плюс, за да биде негде. Ама явното зеленило може да работи как и так. Това трябва да се надомести. Да. И по всеко правило трябва да има бюджет за явно зеленило, бюджет за явна чистота и не знам защо друго общината плаче на комуналното трета работа. Имаш и... Не, това е овако явната чистота, она се постои като програма всяка година, оваа година и беше покачена беше, али за явно зеленило нема. Значи, знам дека за милион денара, колко я ще се сечавам, за явна чистота бюджетът е покачен. Да. Тук имаме едно покачуване, ще го изгласаме. Трябваше да изгласаме явна чистота и ако ще гледам с тия пари за явна чистота, защото общината би ги изплатила, програмът се решава, без да се задърмуват сметки. Според сите математики. Не ви рекол, аз защото че правим едната му со сметките за струя, защото те не са 5-кратно От вчера имате нови мерки за помощ от влада. 5 месеца биде. 5 месеци ние добиваме. Като биде 5 месец, ще ги добиваме големите сметки. Това се спорува за декември. Не само вие. Проблемът го имат сите бяхме предприятия. Не спорувам. 99% от явните предприятия имат виж покачени цени. Сите имат покачени. Ние все още работиме тук от Демиркапия с буквално най-ниски цени и за дюбре, и за вода. Значи, буквално ги работиме най-ниските ставки се работят. А това, защото после от декември месец, че дойде, това е друго. Това е друго. Ние вижте 4 месеци по па колко ще дойде више? По 300 хиляди денара плюс ще плачаме, 1 200 се више, за вие 4 месеца изгубени. Мислям, не са изгубени това, но това е разликата от цена. По-горе помощ от общината.
парите са исти, дали от общините и те си ядни пари, ама вака много директно и отма на първа се удара по това криза бюджето на гражданите. И най-мъж да се изгласят това без дебата, без да се пробва втора опция, според мен е грешка. От първа. Александър Пръв побара за да извини. Да се побарят али граничалното за мен. Не е за да ти кажа, че може да се врати. Това не го не. Това е конкретно цялата ситуация, да кажем, на работа. И аз ако да разбирам предността на националното предприятие, защото така, защото е друг, що остава без съветник, се презима, много буде да беше чифлик и пържител, мисля, че някакво нещо. И до тази финансова анализа, тогашно менеджер на това предприятие, кажат дека тоа обтератување на оваквото и бараше обществото да му надопомне. Затоа не случайно ви го поставих прашањето колко бе вас, дали имате вие финансова анализа направено да ви върши трошко преземането на водоводите от Корешници и Бистрици, а сега и терен, или сте по добивки. Сега ви викате по добивка, значи ако ви ги преземете водоводите, ако ви правите добивка, а сега ви долагате с овако за покачуни на смето, затоа што го правите загуби. Сметам дека со преземето на тие етапите спани предприятието оваквото за загуба, а сакате да услужите на общината леката и тук се наоѓа таа. Меѓутоа сето тоа доаѓа до конверзија, не е тоа ништо тука случајно. Еднаш е вака, еднаш е така. Вие викате дека правите приходи од преземени. Значи веќе имате приходи плюс и сега доаѓате со покачување на цени. Значи ако сте ги преземали, значи имате плюс приходи, точно и треба да живееме цени. Да, кога бяха цени. Контрабезна ситуација, не разбирате. Добро, сега зборуваме, значи кога бяха цените на горивото, кога бяха, да кажем, 6 дена, 55-6 дена, да, имаше някои одредени минимални приходи и плюс още се инвестираше по тия линии. Кога беше цената на струята, кога беше 5 денара, да, имаше нещо, установаше и от това. Али от Нова година наравно, ако ще знам, беше се, буквално се, от струя, от основните репроматериали не се сипят по 30% от денара. Основните. Значи защо и да е? Дали се за тендери за изкупи, дали се за тендерите за чистене на депонията, дали се за водоводни репроматериали, дали за црева, цевки, хлор. Значи сите основни работи, за нашо ни трябва, за да функционира предприятието, сите не са отидени со 30%. Значи немаме ставка, това го пресметуваме, що е изпод 30% по скъпено. Ами на сите от граѓаните му е поскъпено с 20% инфлация. И сметки за вода, и сметки за струя, и леп, и земки, и се. Значи вие се вземете само вашата страна, ние вземем страната от интересът на граѓаните. Точно, и аз взимам заради това, що я на тия там, що се кай на 30 луѓе трябва да се обезбеде плата. Тия не ли са граѓани кайнес? Да, се и далеко това не трябва. Вие държате до нова година да ги имате за никакви планирани средства. Вече издържаме и до нова година. Кой бюджет? Значи нема бюджет, ние сме само финансирани. Значи нас не трябва пари, за да поделиме плата. Ние не вземаме никъде, ние не пуща нас пари от някое министерство, ние не пуща от общината. Ние бюджет нямаме. Но от общината могат да ви пущат. Нямаме. Основата за плата никогаш не е. Значи парите за плата, що се сегнеш се от само финансиране на фирмата. Фирмата си обезбедува тия пари. Заради това, що общината може и програмата за явна чистота, и програмата за явно зелено с хиляди на други фирми. Защото не имаш община на купицата, община на купица си прави програма, си отредува бюджетски средства за това и си дава на добри фирми, ще го работят това. Те ще напътеми, може би, по-ефтино им излегуват. Това не е спорно. Сега не сбиваме тук. Вие не можете да правите тази програма. Какво? Вие сте менеджер на тази фирма. Вие трябва да направите. Я не може да правя програми за общините. То са програми за общините. Това за комуналната заплата. Това трябва вие да си го направите. Що да направим? План за плата, откъде парите най-не заплата до края на годината. Направен е план, со тия план, що беше пред това, и до нова година, че издържаме заплата. Че се издържа. Няма се плача нищо друго. Али утре, ако ще ми ощракне на мене горивото. Горивото, ако ще ми ощракне. Как ще изнесувам я джубри? Как ще изнесувам сега? Како? Кажи како. А не знам сега Не знаеш сега. Кажи како. Утре вече престана, защото ще почна да више една-две неплатени фактури, не ти дава роба никой.
Утре флора, че ти го няма да го пуши. Скопие е много по-лесно, много повече. Не, Дуетна за ставка. Скопие, всеки на Сантимир и Скопие да не ги споредуват. Сега колко общини сме, как функционира ЦИК? Не знам как ЦИК функционира, да ли по-ефтино говори възимат. Изходи за них е покачено. Ма гледай се, сите имат покачено бабане. То от Трагетски го прави. Сите доедат. Значи и вода, и джубрелина имат покачено. Точно половина предприятия, ако вземеш от 30 дена, работим една година. Ние работим сега още с оцени, що са от пред 20 години. Когато не знам за джубрето и за другите останати услуги. Некой ще ги кажем, ценила са смешни цени. Не се смешни цените. Палите са палите, които на тези по цено и остати така. Ние добре, че с един 300-400 дана сметка в държава, сега плащаме по 1000 на 3. Така да... Какво? Добре, някаква година се плащаше по 300-400 дана сметка за вода. Сега по 1000 дана няма да ще плаща. Може би да кажеш, не е покажено. Различен е Имаш цялна бележка. Тук е вече място да интересува. Джубрето колко е? Само 10 години. Ама и Ама не сега журба не правят, не сме в сметка. 20 години нищо сметка. Пред 10 години беше 8-12. Как е минимално това? Как е минимално това? Колко големи компании клекна на колена ради строят рабия, не можем да сватите за комунално. Може ние нищо не разбираме, само вие се разбирате. Я имам друг предлог. Началник остави го менеджер, пайнто нека изваде от община, нека изваде комуналното. Ако с толкова да бива, без покачуване. Добро, аз сега по друго, ако така викаш да реплицирам. Ако директорът пред юни месец, това юни да избрава за директор, така? Да. Во юни вие знаете ли какво е станете в комуналното предприятие? Да. Защо пак се нападат да видите директора, ако ги знаете проблемите, ако не знаете как да се справите с них? А що е тази политика, ако Не, политиката е да става от мене. се олошуват работите, айде остави батали да бегаме. Провер 4 години. Я лани за нова година, това предприятие го извадих на нула. На нула беше лани за нова година. Добро, и сега? И сега съм знал, че дойде лоша ситуация, и айде остави ги работници. Така? Кой е тази теория? Я не знам това. Ама вие ги знаете проблемите. Ами я ги знам и ги предочувам и ги кажувам сега, значи се бара решение, се бара се. Не, това, айде батали и остави ги работници, че бегам. Това ще няма. Ние начални председатели, начално се. Има ли начин да му се помогне на комуналната? Сега в момента до общината... Директорът вика, планът вие и съм общината трябва да го Значи гледа се, че го направим, да, и един ще пазва. Се провлекува много години, е сега и да има барем някой бонус. Чекай, мислям дека планът пробава нещо на своите, как беше. За явно зеления. Ама него прифанали, що беше от... Имаме изготвена програма, беше на комисия, мислям дека за урбанизъм и беше вратена с някакви забележки. Не ни стигна до слова. Не стигна до Да. Напред го, ще го изгласаме да му помогне. Не се губят удържаване на паркови, а не е платено. Не е само това. Парите се губят, 88% е накачена нафтата, пак че кажа. Минималната плата негде около 20 нещо проценти. Значи с тия работи функционира за да се събира сметката. Значи тия пари могат да се найдат. Ако ние субвенционираме така като община за се, значи няма да видим социално, че видим. За обид, само малко. За другите работи, да. Програма трябва да се направи, ама все пак тия средства ще се потрошат пак там в програмата. Да, но и средствата ще сега вече говори за бензин и шокоса, че си ги пренаминат това за друго. Не може да ги пренамерят. Може да ги пренаминат как? Може с милион денара, ако не Е, 2 дали милиона. половина да има сега косени и така. Да найдем Ама сега начин, настроя. извини, да найдем начин да му помогнете на комуналната. И да се покаже, защото против че видим за това. Помогните. Найдете начин, направете от кога го викам това. Кой ще го направи това, трябва всички да му сигнем как. Направете проект за природен път вода. Коста много. Партия сте, вие сте на власт, мислям, вашата партия моментално. Ще може да излобирате. Почнете. Нека се прави 5 години, нека се прави. Значи, Само да се доизкажат. Значи 5 общини сте по централна власт. Тук и тия трябва да изкористите някой начин да извлечем нещо.
Сите граждани имат Сакам. струята няма да зборим сега за 500,000 месечно. Значи, тук 6 има милиона. една друга работа, Струята вода под регулаторна комисия, така. Водата оства и водата така вода под регулаторна комисия. Значи ние от страна на регулаторна комисия сме чисто задължени сите приходи и разходи само от водовод да се внесуват от нивните табели. Значи не е дозволено там приход от останата дейности или трошок, ще си го направил за останата дейност, да го метнеш от тия табели. Значи това строго се контролира. От наредната година се очакува дека и сметот, значи виж, че влезе. И сметот, че влезе под регулаторна комисия. Регулаторна комисия ще ги отредува и центъра на джубривата. Значи не са дозволими тия работи от една дейности да префаргуваш унатък. Заради това при самите книжния, когато се вършат, точно се става. Що се за водовод, що се за канализация дори се делат. Башка се делат. И сега ние от тук ще говорим приходи. Директоре, ще те прекина. Как ще добиваш тия средства от оптината за явно зеленило, че знаеш, че фактурираш и че си изплача месечно никако, ти плано, че си ги премамениш, ти стриктно за това. Вече за тековната година наредно. Сбора няма програма и не може да се плати никакво, не може никой да помогне. Ти няма свана сега, то са трошкове, ти ще ги правиш озеленило, а че си даваш приходи у водо. Това не е изводно и не може. И друга работа, сакам да ти кажам, съветвам, че само за ова работа, за проектиране по природен път. Значи ми спомнах, веднъж от водостопанство го найдохме този проект. Между това с денешната, как се вика, да кажем, ситуация, в момента той не е изводлив. На хидроинженеринг не бе под тендер за проектиране. Любчо мисля да си газда, добро, не е битно. С хората дойде и баш това не беше едно от първичните работи, за да се почне с ново проектиране. И може би выйде да се направи някое явно природно партнерство, къде защото турбината би била смировач на водата до прочистителна станица. Между това да знаете, пред се сборуваме с някои цифри само за дело от прочистителна станица за някъде на около 800 евро. Плюс другите работи, значи ще се целоводи и така нататък. Значи не е някой проект, ще би коштал 100, 200, 300 и се сбориме само за прочистителната станица, защото надворешна вода ще вземем някъде на около 800 евро. Ние проектните документация, мислям дека то не вижи ги има дадено овие и дека треба ова што е геодетското биро веќе да направи некоја траса по основи на стариот проект и да се изготвува нов проект. Но примерът трябва да го се име 30 км каварници. Да. Комуналното стопанисува за колко и хидроелектрани. Значи, тези го примерно трябва да го пресликаме само тук. Вода има от всички страни. Имам приход за комуналното, имам вода. За това трябва и кредити се взимат за вода. Става да жи се. Пак само да ви кажа, значи комерциален кредит, друга община Кавадац е задължен, друго е ние. Значи ние комерциален кредит не може да вземем повече. Владата има начин как да ти помогне. Ако всяка да ти помогне, има начин как да ти помогне. Преко транспортни връзки, преко 300 програми. Има, значи, от почната е представка от Вардарски да дадат нещо. Вардарски не може толкова да излиза. Дай помогните на луището да не ги... Значи решението мислям дека е ова примерното, а ел, как се вика, нека влезе в записник Юле, от утре да се издаде кой го работеше. Това са промените да се... Най-едната седмица да бие готов, да изгласям програмата и да може да му се прати между нива гражданите да ги глобим. Айде да пробваме това, ако не бива, да говорим за самата. Мислям дека и не е некоя глоба сега. Не е глоба за некоя глоба сега. Сметам дека со преземите на водовите традицијата ви викате дека имате добивка. Добре. Ако имате добивка од таму, ако имате добивка од водоводот и што имате друго таму и јавна чистота така натаму, значи вие сте узад во ова година затоа што немате програма за јавно зеленило, односно за паркови зеленило, да одржувате,
изплатите во добивка, општината не ги изплати затоа што немате програма. Значи, сепак кредицата е во предприятието одложена. Меѓутоа, пошто сами некој ден имаше пандемија и чуде, немаше програма, оваа година имавте приходи од Панаџи. Така? Да, около 100.000. Добро, нещо се прикрепува и така нататък. Ако вие изготвите таква програма, ако ние донесем на своето, като задължим общото да е плата, ние не можем да ги оптетуваме градяните с поскачуване. Ма то си е скроз друга намера. Скроз друга намера. И на кой начин, например, вие тя задължите общината всеки месец, себе да кажем, защото мен тия пари ми трябват за тековно работение, за всеки месец. На кой начин ще биде задължен на общината, да може би да задължите общината всеки месец пущи. Вече дойде, иде общината отдел, кой е криза, кой е блокиран, и ред такви работи. Коя е сигурността у целото? Коя е сигурността? Зоки, да кажем една работа. Сега вие правите, мислям да разговаряме тук за приходи от, не знам, от 1000 евро месечно, а само струята е за 350 денари поскапена от предходните години. Тук има страшна разлика. Значи и от всекъде да ми ги събериме приходите, комуналното предприятие, аз съм сигурен, дека едва ще останува. Збориме, вие видите, прави приходи и от селата и от да не трябва пак да ги оставим на селата, да ги падат джабринята от дворовите. Мислям дека не. Това не е... Мислям дека всеки от нас тук, че се сложи, това не е допустимо. Друга работа. Значи тия спара приходи до пред 4 месеци. И това со енормното покачуване на струята стават голем проблем. Не само това комунално предприятие, всеки. Освен гражданите, що са негде от 6 до 7%, що е само толкова малък за покачване струя, че всеки друг по-голем потрошувач е в голем проблем. Комуналното мора да работи, посебно ще да се развива туристически правец. Комуналното мора да цвете. И тук трябва да се реши проблем. Това сметка не го решава проблем. Да, че вече много малко проблем, право си. Нищо не решава. Аз сакам да му дадем шанса на комуналното да се развива, ама ако трябва и тук от по-скапа нека ме кошта нас, община на комуналното от Скопие и Велес, трябва да биде яка фирма. И аз за това съм против покачуване на сметките, а няма програми, и няма план, няма бюджет за наредна година, както да биде яка фирма. Все да биде чисто, позареднето, цвечиния и така нататък. Се развиваме до тази гледна точка. Ние имаме повече паркове, колко цяло община подава на жител. И реално е дека на нас комуналното, че ни бие по-голем трошка, отколкото на другите общини. И аз сега това, че се държам за това първо да се пробва пред общината и ако трябва да знам, да се прави нов план, нови програми, нямам пойма, дека заплата от сметките вие пак че вадите за края на годината, че си извадите. Няма да биде проблем и да не е заданилото изгласване или чистота не е платено на време. Вие с отековните приходи, че си ги регулирате тези точки. Може да някои други подходи за нафта, за студия, че се касне, но сега това трябва да се реши на по-крупен чекър. Аз съм за по-крупни чекър. Искрено. И ако след това е сите такси, нови приключици, услуги, но тя не знае какво, това е супер работа, трябва да мине, ама сакам да се реши комуналното едно за всеки община. Това възборим за по-крупни чекове, че трябва и с инвестиция да му се помогне да се врачи тази инвестиция. Кое имам кава да си пим? Чистотата, кучинята, Някой да каже дека се чекува и джабралината и регулаторна. Сега ако покачваме регулаторна, пак ще не покача. Не може да покача. Ще покача, там они не те питува дали. От приходите, ако покача, ще покача много своята форма. Защо нас кога ни беше лан или имаме нова отлука за водата? Защо беше само по пола денар беше, точно не се стваря големи трошкове. Значи ако не се стварят големи трошкове, регулаторно няма да я покача тебе. Регулаторно сега може да ти отрезе водата да кажеш. Ще правим после сега джубре, наредна година вода.
Тоа си Сега мое само да кажем дека не може да издржиме тук още месец-два и дека нямаме много време за програми и правење до прва реализација и собирање пари општината, ребаланси на буџет и кога ќе изплате општините и како ќе изплате. Значи време нямаме за тоа. Тркалка се до пола за глибение. Даде на грамачаното да направят бързо програмата. Програма за 2022 за... Сега сме 31 октомври. Заради Трябва тоа да што носим ние нови програми за 2023. Ще издържи от директора до нова година. Предходната програма што беше спремана за оваа година, што на која комисија беше Урбанизм. за јавно зеленило. И кој беше проблем со што не беше програма прифатена, што цело време мисломника не е направена, не е направена. Не, бяха високи цените, кооперирани от други общини, кај што јавно зеленило е посебен правен субјект со трошкови за плата и за други работи, што предходно се владнати од другите услуги. Тоа ми беше важно, затоа што знам дека на почетокот на годината беше поставена програма за јавно зеленило во комисијата, само не беше. Заплати на вработени па мора да стават. Тие платите за јавно зеленило се пише внесени минимум. Те си взимат плата, не? Без јавно зеленило. Така? Ама се крата од негде за да вземат там. Точно за това трябва програмата си изгласи да си сплатат тие пари од община. И тоа беа четворица вработени, што се водеа порано како парковски работници. Четворица вработени беа тоа. Шо колку и да се, и тие пари да ги пресметаме, че изпаднат неговите плати. Ајде да речем дека тогаш не биле толку трошковите, еве чај изгласено. Дали тоа ќе го реши проблем? Јас сум за комуналното да го биде истина. Значи много работи тука мислам треба да се почне негде од малку. Да се почне. Сега тук, значи дојдат 1000 евро плюс месечно. Не перат нас това. Не перат, али од тука 1000. После да си дојде да преживееме ни малко. Да дојде програмата за јавно зеленило. Програмата за јавна чистота да ние реализираме од наша страна. Кога ќе почнат изплатите од таму на средства, комплетни средства, затоа што почнеме колку на 2 пати до 3 пати пуштите оваа година, некои поситни, мислам некои поситни суми се пуштија, али тоа може да дојде после до поголеми работи. А вака сега наеднаш се, ја не верувам дека може општината наеднаш тој дел на субвенционира да го обезбеди. Не верувам тоа. Тоа се значи, дел од граѓани, дел од општината, тоа што тој случај би можеле да се најде во некоја златна средина. Трошкови да се окажуват. Трошкови да се окажуват. Се е покачено. Не е само джугали, се е покачено. Нас лично тендер не се јавуваат никога. На тие цени што ги имаме за програмите што се за јавни набавки, не се јавува никога. Што пишете кои производи ги сакува со кои пари, не се јавува никога не се јавува. Не се јавува. Сега не може тука да премуваме колку сакаме. И се само 30% покачено. Инфлацията си го прави. Да, си го прави, това е тој дел што... Али за това трябва да мислиме защо и по природен път струя ти да продаваш, а не да зависим от тебе. Ама само там Това става за инвестиция. Инвестиция, то да дойде за инвестиция от 2-3 милиона с турбини, се ничи ти повече. да премиера, ти си попадна по-добре. Ти си една от 5 общини, защото... Начало, че дали имате размисловано за по-големи чеки помощи на комунал. Как си Размисловано дали имате директор разговарано за както би можело общината да й помогне с по-крупен чекор на комунал. Дали струи сбор за лепости компании, които дали... Тоа е една работа. Друга работа, значи во моментот општината најмногу што инвестира во комуналното е да видимо тие машини што ги добиваме сега, значи и метларка за да заштедат на работници на работна рака. Значи таа треба да се земе и прековарници плански и друга работа е поставување на други мрежи. Не знам дали знаете, Демирко имаше доста вакво обща зборна цела и дори сега не се ни завршени и треба уште да работиме на селата, за да не бидат по-често, како што каже дека и туризмот треба да го развиеме, защото многу мрежи треба да вложува општината у таа, да кажем, комунална инфраструктура, која што ќе работи. Сега ние на сите предприятия дајме, треба да стоиме со скрсени раци и да не дајме ниту една инфраструктура.
краят от денот тия предприятия са за това. Значи, прави план отпреди какво са трошковниците, да, общината може би, че субвенционира нещо. Но това е голям дел, се знае, услугите, тази услуга не е користите община към община, не е користите на края за ден от граждани. Да, мислям да прекинувам, ако се казва, ограничен с време председател. Само секунда, трябва да мислим, че точно що ги прави най-много там да ги намали, да не ще строят. Трябва да се дали отново ревизор, дали са слънчили. Общината комуналната да вадим малко строят. Не само плачеме строи, само на Иван. Дали са под вода, по воден пак, дали по слънче. Общината за комуналното това да биде подготвено. Да намали строят. А сега строят на светската версия падната, не знам даже. Они няма да малуват. Они интересно. Инфлацията търговците го правят най-големият проблем. И колко и да правиш, въобще няма да намалят строите, према... Ще поднамалят сега. Няма да намалят. Ще има. Само да се от той правят да се гледа за година. Ако трябва 10 години да се задължим да се направи това да се това. И за 10 години. Никой няма да обвини, ако се задължите за по природен път. Никой няма да обвини да се прави вода. И комуналното ще имаме... На това се размислува и това много се размислува. Имате сега, ви кажа, кай да чукате горе. Утре да се смена, няма кай да чукате ептен, че види 30. Сега бъдем изкористи, да дека можете. И още едно за канализацията 11 октомври там, да го изкористите директно. Тато ще отврече там окей новата сграда, или канализация малко му отврече от другите. До текста тук да ви изкористам и... Атмосферска е това. Защото трябва да се направи. Тук трябва да се направи крак на атмосферска канализация, за да поминува. Затова ще лъжето, сите на место да ги оставят от вапче да го течат, защото няма атмосферска, сите ги имат ставено в канализационната мрежа, защото е най-големият. Това е да се реди и това да се гледа. Това е по-голема инвестиция, защото общината ще решава с него лоши. Предлагам да гласим, ако не е още прашен. Точно брой услуги, следва решение за даден съгласно с новите за предлагане на цените на услугите, ще ги върши и като Боша Върнакапа, ако е за. 4 за против и 1 въздържа. Точка проблем брой 10 благодаря директора. Разгледуване на барени от физически и правни лица. Тук няма да председателата на комисията за финанси. На ден 28.10.2022 година съм държала седмица на комисията за финанси и економически разговори, на която е разгледане няколко барени и едно долова за донацията. Поединъчно. Сега ще видят представени изпълнено. Значи, първо, комисията граждан на барани, който е възможно младо, село Калетица. И без основа на разправата позадаме следния став. Барани просто е до общинската администрация за решаване на правото на собственост на парцела, която се користи като любовни идеи. Това няма ли да мислям? Не, аз ги поделих двете барења, мислам дека ви дава под Пера Драгиев и следното барење од Бистрин и Бълдову, кои што беа дадени од страна на комисията на понатамошна постапка на седница на судата. Следните две беа со заклучок кои што беа съборирани. А за трябва да се гласи. И що се отлучи? Значи задължена общинска администрация. По барењето за фудбалски клуб Младост беше представник тука, кој што образложи дека они не барат во моментот не барат финансиски средства на Советот, туку барат да се реши проблемот околу собственоста на самата парцела која што во моментот се користи како фудбалски терен, затоа што имат сознание дека од самата градежна парцела влегува во приватна собственост и тие сакаат значи да го оградуваат и да
Точно, не само да напоменам, дека ова е приоритет и да се побрза, защото се преминаме за соблековално. Да, па баш И за самите деца што преминат, кога има надпревари, уtakmici. Баш заради тоа, меѓутоа првично ние треба значи да направиме геодетски елаборат со мерење на лице место за да видиме значи колку од тие површини влегуваат во приватна собственост за да можеме да спроведуваме експроприација. Значи постапката не е од денеска за утре за да се реши. Значи меѓутоа тоа е Да не очекуваме дека за недела ќе биде точно. Меѓутоа сепак значи веднаш ќе се даде значи првично ќе извадиме извод од урбанистички план, да видиме каква е состојбата, па ќе задолжиме значи да се изработи геодетски елаборат врз основа на податоците кои ќе ги добиеме, ќе спроведиме соодветни значи и постапки за експроприација за да се реши собственост. Добро, следно барање. Барање од Перо Ѓорџиев, станува збор за еднократна парична помош заради пожар. Да, на документација и извештај од Министерство за вътрешни работи за процена на штета. Во прилог не ви е пуштена документацијата, меѓутоа од страна на Министерство за внатрешни работи има потврда дека на 14.9. значи настаната е пожар на индивидуална стамбена куќа собственост на Перо Ѓорџиев од Емиркапија и при тоа е утврдена материјална штета од околу 60.000 денара. Комисијата го зададе следниот став, предлага да се додели износ од 6.000 денара. Кој е за? Помислува некој има два разбор. Не предлагам да гласуваме, кој е за? Едногласно 9 за. Следно барање. Барање од Сдружение фудбалски клуб ФК Христинци. Ливното барање барат парични средства во износ од 15.000 денари за набавка на 15 комплети дресова, затоа што тие што имат се стави комисијата го 15 години. 10. Значи комисијата предлага да се додели избарањето износ од 15.000 денари. На некој разбор не предлагам. Значи имаме два официјални клуба, значи нечесно ако се остане технологија, значи во трошица. Ама значи поставуваме по барање. Да, значи да се доделе, но видно да се знае дека ова се само дресови. Значи Три реални адреси. дресови, да. Ти имаш 3 реални адреси, значи Се договориме ни долу спонзорство за вас и за тренерите, така да... знаеме се, няма да ми не знаеш. Да го држиме реда да го контролираме. Да, значи два клуба ќе има да ги гледаме. Значи Евкан, секогаш ще гледа да се изпадне во пресрати на Барањето, ќе стигне на ред барањето, ќе го разгледаме по-добро. ако има потреба. Предлагам да гласаме. Кој е за? Едногласно 9 за. Да, спорот некоја јасно. Тоа бе барање. Беше разгледано разгледан договор за донација, кој комисијата не го постави во помошно став. Со тоа се стегнем барање. Уште точка број 11, советнички прашања, началната тука, може да искористиме неговото присуство. Колеги, дали има некои прашања? Јас сум началче. Знаете, јас седо, имаш по принцип околу села. Стигате дома на реакцији за патот Кручелец. Да се санира од гранки. Не мора да напомним ништо од гранки, од кеченава, Здраве Боже, со ова сега го санират малку што можеме. Затоа и не реагират до комуналното ништо. Комуналното не е задължено за тази работа, ние се ето македонски шуми. Може да се договори, може да се отправят граници. Челавчани в принцип не трябва да правят само овако обяви за да посесечат там по 1 метро от пата. Че разговарям с македонски шуми, за да видам случай. Пата от ниското и от долната страна и от горната страна. Трябва да се санира. Канализацията не го изходите. Значи директор, канализацията што е во новото мало Орешница. Докаде? От изкопано е, сипано е, исто и тој пат не е
Се работи на това? Договорът е Цяло в време тека. работи. А? Договорът е в тека, кој е со сегашниот. Да, работи. Има луѓе, мислам... И там место што немаше канализација, сега че има и тоа е една од последните ставка порежници. И за уличното осветлување не разтасуват светилки, секој сега се гаснат од 10 часот, от тебе не знаем сами си трепкат се гаснат. Това трябва да го пријавиме комуналниот инспектор да му пише налог на тие што се Улично задължат. осветлување. Значи, барем вие знаете, съветници сте, ако забележите така от поява, Добре, комуналниот инспектор е задължен за тази работа, звоните на него и приемувате до него. Пред некој ден до века не беше сменен салатот, значи немаше осветлување, били се гаси, значи учениците школата на школа ляво терминска. Добре, това отно трябва да се яви. Не се почува, да. И комуналниот инспектор яви се, мислам, това е проблем. Така природа. А сега си ли на вечер? Защо взели красата? Кај тотално се гаси. Не изплатаме. Не, Защо не се правят сега? Ще видим. Се вадат надмор след приключат се и за това плачем допълнително, за да можем да ги гасим. Първи, че не е вероятно. Просто таймерите не би. Това е много скапано, мисля да говориш. Ти изгласаме за щедение, ама някакво слабо вода. И сега са това и проблем, ще се гаси. Това всеки куче има такви реакции, ние отграждаме. Това най-нормално. Ама сега после 12 изгласаме. Е амплифация цяло. Работно клони са отишли се тендер за улично. не е 12, во 20 дена се гаси. А не, това беше някой проблем. То беше некој дефект, нешто за некој дефект. Дефект е и добре, така че забележите така појава, вие имате сите бројат за толика на филм, да го Исто за добавите ту и ставите. светилки, не би да разговараме со да па се разговараме програмата за А не е тоа. Да. Естествено прашање, фатот до клисурат. Дали имаме план до нова година дека треба да се направи пренамена од регионален до локален, така да не рековте. До кај е таа процедура? Защо не е до локален? Не ли трябва локален? Защото когато договориме работа, Да, пренамената до каде е? няма пренамена сега, значи да чувам тази работа за март, поддружница Велен Спръвет, аз ще го правя, ще го правя. Не ли кажете дека после нова година локален ще стане? Няма да стане, значи от това отложено не Отложено е, това е прашање. И първата работа, как се вика, ще я прави поддружницата от Велен, ще биде Тоа беше прашањето, дали изпуштиме за точно нова година, дека нямаме нищо почнати на небе си, изпушти после да изпадна дека Петrin пренамени и сега не може нищо сега да се прави. се работи на това. Първата работа поддружницата Велен ще направи до година, тайна си. Аз колко ще знам регионален по-добре, колко локален е. Там трябва да се Сега е дали има програма се вира локал, ти така не кажа. После няма да го Искам да кажа, да запити да за 6 месеца, това може да точно да. приоритетът там, където живеят люди, мислам дека. Тук ли са живеят? Първо Клисура, после Столун Треше. Айде, може да има прашение, Александър има прашение. ветерниците, инвестицията до каде е некako отдавна не е ли това? Това не е приватно, мислам. Собствената ми интереса да преработи, знаеш. Аз се влезал, они сега си барат поводи, кажу, е слушната от много фирми в държавата. Между това от две ще отберели една, ще биде носител, а тия сите други ще бидат подизводачи. Сега повече биде, по-не е глава знае. То не сакат от утре да правят строили. Между това се сакат най-вероятно и да защитат, кои фирми ще ги гледат и така начин. Бистренци, тоа што е ископано там мепсови, што копа, нели како прашина насипе по улиците. Ископи што има. Во Бистренци село. Никой не им гледа. Покрај патот е ископано и затрупано. Там Не знам, трябва да проверям. Искам с Тони Карамфилов, ще му да се приявам. бъде обидно, знаеш как, добри средства. Тони Карамфилов, къде е? Бистрица? Не знам Бистрица къде е разкопана Бистрица. да се търси. Скопана от споменика тук. Значи се грае, се прави се. Споменика. Това най-вероятно отмеква се нещо. Да, не после, да. Не после така е затрупано, значи и сега първо това се главя, да, и дупка установи.
правим да се детонира асфалта и Утре комуналният инспектор ще отговаря за по обикновено се врати. Значи много е дух, е беме в разликата до видиме. Значи, ме посети. Ще проведе за За до тебе прашени се отнесуват за градинката, значи в обясници. Храна. Как се надува храна? Това е работа На директорът личи возил. Ще обезбере 2 месеца вече возила няма. Возил няма или са, не знам, дигнат пола или са общинско, че се носи се двойка, не са обезберен возил. Да, айде, че се стръпиме ние, кажаме няколко месеци. Защо не да се стъпим? Ние го оставиме директорът, още в февруар месец ни рече, он возило, че има спремно до новата сезона сел. Не е возилото може да стигне и после 5 месеца, не знаем какво ще стигне. Да, ли, говоре со такси и со общинска кола се носи храна. Ама и това возило не е отбили по-различно, обаче не за Те руки мора да има пикап да биде. За деца е работа, айде. Кажаме, че го има благи 2 месеца. 2-3 месеца, че го знаем. Тежко. Това е сега нещо како уснено, кажу речи. Да не е цяла година ли да дойде наредна година ова време, пак исто да го правим младост, пак со общинската кола, пак. Значи кажуваме 2 месеца помина. Или нова година не кажуваме. Цели години няма да наем пари за цели години. Донация няма ли пак да бие за пленните возя? Ами има, се има, само трябва да се плаща. Това е. Дръва, го кажа, че дръва проблемът. Не е доба съм. Нема, гражданите си бъдат. Ще си изигнал. Драго утре, отиде и утре ще бъде от директора от Скопие, го дружеството, само го види. Окей, не е ваша належа на Могека, татко на мала община. Струва малко да стисните, не е за Няма, не съм стиснал и не съм се скарал съм. Вие ние даже не е проблем там, не е работа доймите. Къде не е работа? Ти знаем ли, сигурно избори трябва да се носят по други граждани. Треба, вие го не докладите, се не докладите, вие сте като началник, значи. Да се не вика вие какво Софи, аз имам идея, а това не е под моя надлежност. Аз ви кажа, ти водя. Защо не водиш ти? Вие сте като началник. Съветник си, го водиш дело от лъжите и назадите. Ай сега да оставим тази работа. Айде. Не е го наша, ама тендерите си со тебе си има работа, не е ли? Сомен. Леле. Спомените, пеше са мъжи, що беше тук. Може ли някой да се врате, да го направим пак, да го опазват ли не е приоритет, това е... По 5 години вече помина, тук беше граждал стана така. Не знам това, ако изгласите, това е воздуха, че го Няма община, сите общини имат споменика от днес, ние нямаме. Защо за сега не е направен? Ама това е две седмици прашения, че не добиш отговор. 15 години може да колко може да Да турниме, да го поставиме. Каде се пеше на Аз знам къде, вие дали знаете? Това беше крайбрежни цимента, просто не Аз знам къде, вие дали знаете? Не път, намо беше хвърлен сутрава. Не знам кой го извадил ни къде е. Няма ясно, дойде не знам. Окей, 5 години поминава. Не се Не знам, ама не знам кой го извадил ти и къде става. Не е приоритет това. Криза това, ама дай първа община, нямаме споменика. Нямаме. Че най-добре би било на ако вече толкова сме загрижени, нека се найде да се обезгледа и нека се направи донация. И само инициативно, може ли да го направим само инициативно? Не дава само инициативно, само може да посредим. Значи, ако се договорим някой спомени къде е, първо аз не знам къде. И не знам кога ни извадени, къде става. Добре. Ще ми кажеш после къде. И само инициативно ще го направим, само дозвола, ако правим сами, няма да ни дадат, това ще не стопира. Трябвало той ще го извади, значи да има връзка на врата. Той го хвърли да сега ние Не знам къде е. Кажу долу, после ще го разговаря за това. Дали ако има? Пред 2 седмици беше пращано прашането, ама не да го Айде за прашане само. Исто, може би, моите прашания не е
вашата надлежност, формално правно локалната власт не се беше централната власт. Меѓутоа ме интересира дали како функционира на локална власт, като началник, вие би можеле да ги изкористите вашите, како да кажа, надлежности. Бројот на нашата мисија до завод е доста намален. Дали би можеле вие като началник да издействувате тие останати лица да се преместат към данъчното новиот објект? Това е планът. Ние не действуваме за това, между голям дел, мисля, не голям дел до останалите лица, мисля дека е план на МАЦ-та да остава там. Така, там се даде по-добри условия. Да, имаше две услуги социални, ще се отворят и ще бидат добри истински. Демиркап, мислам за цял регион, не само за Демиркап. Демиркап или истински рекомендация става. Не за лако, за мигранти. Доколко не има прашања, точките от дневният ред са изцъркани, предлагам да завършим с седмицата. Ви благодаря на всеки активност.